Сори, ще прекъсна. Нали ви казах, мога да правя само по 10 минути клипове, което част много ме изнервя. И така, както исках да кажа, че ще си направя меч, защото и той е на свършване. Къде е? Така, готово. Тъй. Сега ще вземе долу в мината. Да се продължаваме. Тъй, на тука, надолу, по-късно ще продължим. Сега насам. Да. Той така. Друг път ще го правяме, че не се занимава с този чакъл в момента. Обаче тъмничко. Маничката ми тъмна е. Ще я вземе на факт. Тъй. Да ги сложим тук. Да ги сложим тук. Както и да е. О, айрон! Ох, чакъл. О, мамо! Че има и грамотевица. Това е наистина страшно. Але! Смятай къде сме под земята и пак се чуват. Ох, много стана тъмничко. Стана ми страшно. Няма. Все пак това е игра. Вече наистина е зловещ. Така. Мале, пръст. И още един път се извинявам, ще прекъсна видеото точно на най-мощното. Но какво се прави? Чакай пак да се преместим торча. Зловещо. Ана сам си. Защо се като се премествам торча и гърми? Мале. Наистина ме страхвам, хора. О, пак ли тъпия чакъл, бе? Та смена е много изтръпнала обаче. Пас. Блин. Така. Айде да се чупи кирката и да излизам.
отново стана тъмно. Тук, вътре. Под земята. О, айрон! Ще продължим. Чупи се! Хоу, хоу, хоу. Мамичка! Фак, редстоун. Но трябва да внимаваме. О, мамичка. Че нали знаете, че около редстоуна има и лава. Така, нека да излизаме вече, че много тъмничко стана тука. Взеха да ме побиват тръпки. Така, ще да ви казвам, че ако някой иска да снимаме заедно, да пише в коментарите или на ЛС. Така. Да видим, може е станало отново ден. Да, станало е ден, но още вали. Ага, малко да лагва. Че това ще е основното в този епизод 3. И мисля, че в другия епизод 4 ще върва по брега и ще видя и другите островчета, които са около къщата, дали има някоя дупка, от която да се влиза в мина, че тук и те в моята скапана мина не намирам никакъв кол и мисля да почна и насам. И че това ще бъде за този епизод. Ще продължа да качвам нови и нови епизоди. Така, ще бъде. Чао!